Аз няма да ви кажа нищо ново и очевидно няма да ви кажа нищо, което до сега не сте разбрали. Искам просто да ви разкажа за красивата истинска история на една любов, така както аз я преживях. Една любов, която от дън сърце пожелавам и вярвам, че ще е един низ от безкрайни празници. Не ви обещавам, че няма да има предизвикателства. Обаче, като ви гледам как всички трудности вие превръщате в опит, всички обстоятелства във възможности, всички пречки в шансове, какво да ви кажа? С смях, с обич, с топлина, с разбиране. Какво са 5 години? Хайде още 100! Готови ли сте да ги посрещнем? В такъв случай ще ви помоля всички да станете на крака, какъвто е и редът. Ladies and gentlemen, can I ask you to stand up, please? И да вдигнете наистина много шум, точно както заслужават Марина и Диан, известни на някои места като семейство Мюлер, но вече е напълно официално като семейство Денчеви!